темата, която ще говорим е малко, как да кажа, тема разделна. Исус казва следното преди да се възнесе. Йоан е кръщавал с вода, вие ще бъдете кръстени със Святия Дух. Въпросите за кръщението със Святия Дух и дарбите на Святия Дух са така малко тема, която трябва да подходим внимателно към нея. Защо? Защото по тая тема са разделени църквите. Затова е полезно да имаме едно здраво убеждение върху това, което се е случило на Петдесятница. Защо казвам разделени църкви? Защото днес има вярващи хора, наши брати и сестри, които не вярват, че има кръщение със Святия Дух и които не вярват, че дарбите са реалност. Днес. И към това убеждение спадат както хората от православието и част от католицизма. Казвам част, защото там има харизматично крило, но в православието няма такова крило. Така и в евангелският ни сектор църкви като баптистка, методистка, конгрешанска църкви, те не са съгласни, че това е нещо, което е актуално днес. Те вярват, че кръщението със Святия Дух, така както е описано в Библията, е било само за онова време. Също така и дарбите, те са послужили за стартиране на църквата, но след това Господ ги е отнел. Ние обаче не вярваме, че нещо в Божието Слово е написано, за да бъде след това изтрито. Ние вярваме, като Петдесятна църква, затова се наричаме и Петдесятна църква, че кръщението със Святия Дух и дарбите на Святия Дух са реалност днес. Амин. Затова бързо ще премина през Божието Слово, за да ви запозная с произхода на това учение, защото то задължително трябва да има своя корен в Божието Слово, разбира се. Изразът кръстен със Святия Дух е употребен за пръв път, интересно, от Йоан Кръстител. Не от Исус, не от учениците. Йоан Кръстител е, който казва: аз ви кръщавам с вода за покаяние, а оня, който иде след мене, е по-силен от мене, комуто не съм достоен да поднеса обущата. Той ще ви кръсти със Святия Дух и с огън. Това е Матей 3 глава 11 стих и в трите синоптични евангелия това свидетелство е записано. В Йоановото Евангелие в 1 глава 33 стих Йоан казва: оня, който ме прати да кръщавам с вода, той ми рече: онзи, над когото видиш да слиза духа и да почива върху него, той е, който кръщава с Святия Дух. Виждате, че реалността на кръщението със Святия Дух е реалност, която Йоан Кръстител е схващал като напълно адекватна и приложима и е очаквал всеки момент това да се случи в историческия наратив на земната история. Вижте сега обаче, това, което ще ви представя, са 4 записа на кръщение със Святия Дух. 4 случая, които ние ги имаме, всички църкви ги имаме в Божието Слово. И 4 примера са от Деяния на апостолите, книгата Деяния на апостолите. И аз набързо ще премина през тях. Първият случай е в Деяния на апостолите, 2 глава, където се изпълнява обещанието на Исус. Святия Дух се излива върху учениците в горницата. И те всички се изпълниха със Святия Дух. Това е кръщението със Святия Дух. Изпълване със Святия Дух. И започнаха да говорят други езици, както Духът им даваше да говорят. Ето този феномен се появява за пръв път в евангелската история и той буквално регистрира кръщението със Святия Дух. Затова в доктрината на Петдесятната църква ние вярваме, че белега за кръщение със Святия Дух е говоренето на език. И четем: в Иерусалим се намираха юдеи, богобоязливи мъже от всеки народ под небето. И като се чу този шум, се събра една навалица и се смутиха, защото всеки един ги слушаше да говорят на неговия език.
И в 11 стих ние четем какво са говорили учениците. Хората казваха, ние ги слушаме да говорят на нашите езици за великите Божии дела. Тоест, те са разбирали говора на тези ученици. Това е било моментално тълкование от Святия Дух в техните уши. И те са осъзнавали, че апостолите са говорили езици и са хвалили, както пише, великите дела на Господа. Втория случай е случая в Самария. Един град, който е в Среден Израел, на север от Иерусалим. В Деяния на апостолите 8 глава ние четем, че евангелист Филип е отишъл в Самария и е благовествал на хората и там се образувала една голяма църква. Първото, което хората са приели, е Божието Слово, забележете. А като чуха апостолите, които бяха в Иерусалим, че Самария е приела Божието Слово. Това е първото, което се е случило. И изпратиха там Петър и Йоан, които като слязоха се помолиха за тях, за да приемат Святия Дух, защото той не беше слязал още върху нито един от тях, а те бяха само кръстени в името на Исус Христос. Забелязвате ли какво се е случило? Те са приели Божието Слово и те са били кръстени в вода в името на Исус Христос. И следващия стих казва, тогава апостолите полагаха ръце на тях и те приемаха Святия Дух. Забележете, имаме новорождение, имаме кръщение с вода и накрая обаче се появява и кръщението със Святия Дух, което е описано като приемане на Святия Дух. Това е втория случай. Третия случай е в Кесария или Цезарея, Деяния на апостолите, 10 глава, където за пръв път виждаме Святия Дух да слиза върху езичници. За пръв път виждаме езичници да се прибавят към Христовата църква. Апостол Петър отива в това място, което е доста по-на север от, вече и от Самария и проповядва Словото на Господа по Божие водителство в дома на един римски войник, римски стотник на име Корнилий. И докато проповядва, Святия Дух слиза върху това събрание. И чуйте какво се е случило. В 45 стих четем, и обрязаните вярващи, това са евреите, тези, които са били с Петър, които бяха дошли с Петър, се смаяха за това, че дарът на Святия Дух се изля и на езичниците, защото ги чуваха да говорят на езици и да величаят Бога. Забелязвате ли, че тук Петър не е положил ръце, а Святия Дух се е излял чисто суверенно по волята на Господа. И как са разбрали, че Святия Дух се е излял върху тези чужденци? Чуваха ги да говорят езици. Това е за втори път свидетелство, което се дава в Божието Слово, че говоренето на език е белег за кръщение със Святия Дух. И отиваме на последния момент, последния казус, който намираме в Божието Слово. Църквата в Ефес е на път да бъде основана. Апостол Павел отива и намира около 12 мъже, които са били кръстени в Йоановото кръщение, което е с вода за покаяние. И когато той ги пита, приехте ли Святия Дух, те казват, не сме чули да има Свят Дух. И той ги пита, ми, какво сте се кръстили тогава? И те казват ми в Йоановото кръщение. И апостола, след като им говори за Исус, отива и ги кръщава във вода. Същия ред. Новорождение, кръщение във вода. И когато идва вече края на кръщението с вода, това са около 12 мъже, които излизат от реката, кръстени, тогава Павел положи ръце на тях и Святия Дух дойде на тях и говореха на езици и пророкуваха. Това е 6 стих на 19 глава Деяния на апостолите. Тук отново виждаме изливането на Святия Дух, описано като Святия Дух дойде на тях.
Вярваме ли, че Святия Дух може да дойде на нас? Вярваме ли, че може да приемаме Святия Дух? Вярваме ли, че Святия Дух може да слиза върху нас? Това са библейски изрази. Това не са мои изрази. И аз просто ви ги споделям. Защото те може да бъдат лична опитност. Нали? Те затова са описани да бъдат лична опитност. И аз знам, че Святия Дух го прави. Ето, сестра Мариана е тук, от Слънотрън е дошла. Доста време не е идвал. Но преди да влезе тук си говорихме и казва: събуждам се сутринта и не ми дава мира. Кой не ти дава мира, сестро Мариано? Святия Дух не ти дава мира. Защо трябва да дойдеш, да се погрижиш за душата си? Църквата е място за грижа за душата. И Святия Дух е този, който слиза върху нас и той идва върху нас с определена цел. И това, което разбрахме от тези 4 случая, че Святия Дух е във всяка стъпка. Затова ние се новораждаме. Исус казва, че новорождението е раждане в духа. Роденото от плът е плът. Роденото от духа е дух. Тоест, Святия Дух е във всяка стъпка. Когато ние чуваме Божието Слово, Святия Дух отваря ушите ни, за да приемем това Слово. И когато приемем това Слово, Святия Дух дава решение в сърцето ни да идем до водата да се кръстим. И ние приемаме Божието Слово, за да спасим душите си. Ние се кръщаваме, за да кажем: влизаме в завет с Тебе, Господи. Но има още нещо. И тук идва кръщението със Святия Дух. Затова ние не можем като 50-ни вярващи да кажем: ние имаме Святия Дух, другите нямат Святия Дух. Не, Святия Дух е този, който води човека при Бога. Човек не може да дойде при Бога без Святия Дух. Това трябва да го знаем. Ние нямаме природата, човешката природа, която ще ни доведе при Бога. Когато Адам съгреши, какво направи? Отиде при Бога ли? Помните ли какво направи? Скри се. Защо се скри? Защото не искаше вече да среща Господа. Ами ние се раждаме такива, скрити от Бога. Не искаме да го виждаме. Кой ще ни върне при Бога? Разбира се, че Святия Дух ще ни върне при Бога. И точно за това идва и кръщението Святия Дух. Той не просто ни връща при Бога. Да, той ни връща при Бога, но иска още нещо. Кръщението със Святия Дух е дадено за нещо повече от това да се върнем при Бога. И кое е то? Ще приемете сила, когато дойде върху вас Святия Дух, и ще бъдете свидетели за мен. До края на земята. Святия Дух се дава, за да ни оякчи, да ни направи силни, но не силни просто заради силата, а да живеем живот достоен за Господа, който е свидетелство за Господа. И това е много важно, ако се замислите, защото след малко за това ще си говорим. Защото едно е да бъдеш притежател на дарба, която те прави силен човек в очите на другите. Помните ли, че църквата в Коринт беше пълна с дарбите? Но Павел им казваше: аз ви говоря на вас като на младенци, като на плътски, а не на духовни. Защо? Защото те имаха дарбата, но с тая дарба не свидетелстваха за Христос. Хората идваха на църква и какво виждаха в нея? Брожения, разделение. Някои казват: хлойните домашни ми казаха, че между вас става ли разделение. Тоест, били пълни със Святия Дух, ама били пълни и с разделение. Разделението за какво свидетелство? За Бога, за величието на Бога, за чистотата на Бога, за правдата на Бога. Не, за човешката страст. Да не съм аз, да си ти, или да не си ти, а да съм аз. Затова апостолите трябваше да бъдат кръстени в Святия Дух. Миналия път ви споделих, че преди да дойде Петдесятница, те вършиха чудеса. Но още се караха кой е по-голям. А когато дойде Петдесятница, караха ли се вече? Петър стана и говореше. И другите какво правиха? Седни бе, искаме и ние да говорим. Само ти ли ще говориш? Това ли правеха другите? Не. Вече нямаше този дух, кой е по-голям. После Бог се яви на Петър.
за да доведе езичниците при Бога. Другите можеха да поревнуват. Що па на теб? Ти се явил Бог, а не на мен. Виждате ли? Това са човешки неща. Святия Дух слиза да ни освободи от тези неща и всъщност кръщението Святия Дух има за цел именно това, да ни потопи в Бога. Когато се потопим в Бога, има една история за Ахил в древната митология на гърците. Майка му искала той да бъде безсмъртен и слезнала в реката на Ада, Стикс. И когато бил новороден още, тя го потопила в реката на Ада, така че никаква стрела, никакво оръжие да няма сила върху него. И така Ахил бил потопен, бил е кръстен в водите на река Стикс. И когато порасва, наистина никой не може да го убие. Той е бил безсмъртен. Никаква стрела, никакво копие, никакъв буздуган, никакви от нея оръжия за страдат древните. Не е имало сила върху живота му. Обаче останало едно слабо място. Там, където майка му го е държала, за да го потопи, това било едното кръче. И тя го потопила, ама там останало сухо. И там, където останало сухо, това място станало уязвимо. Кое е било това място? Петата на Ахилес. И от тогава има израз Ахилесова пета. Място, което е с твоя слабост, моя слабост. Моята Ахилесова пета. Твоята Ахилесова пета. И Ахил, за съжаление, умира. В Троянската война, мисля, че умира, ако не се лъжа, улучен от стрела точно в петата. Защо ви разказах тази история? Защото Ахил е бил потопен в тази река и е станал неуязвим. Тоест това го е променило. Нещо се е случило в него. Айде да помислете за кръщението точно в този смисъл. Потапянето в Бога може ли да не ни промени? Аз съм заливан със свидетелства и укори от хора, които казват, ама тия хора, де са кръстени Святия Дух, много плътски, бе. Уж кръстени със Святия Дух, много плътски. Аз съм съгласен с това обвинение, защото наистина човека, който е кръстен Святия Дух, не е съвършен, но не трябва да бъде вече същия. Съгласни ли сте с мен? Представете си, че днес Бог ви отвори очите да видите рая или да видите ада. Ще бъдете ли същите? Не знам. Познавам човек, който ми каза, че Господ го е завел в рая. Лично го познавам. И той човек знаеше и знае Словото. Той е проповедник дори. Обаче това, че е видял рая, не го накара да остане проповедник и пастор, отиде в друга държава да работи за пари. Защото тук не му стигат парите. Сега, съгласен съм, че парите са важно нещо в живота. Но ако ти си проповедник на Божието Слово и ако ти си видял рая, аз вярвам наистина, че той човек е благословен. Не казвам нищо, но ако ти видиш рая, няма ли да се промениш? Няма ли да си кажеш, това, което видях там, всъщност това е. Също това е истината. Аз го видях. Вие може да не сте го видяли, но аз го видях. И това няма ли да те промени? И някакси това ме смущава и мен. Все пак кръстени Святия Дух човек трябва да се промени. Това е все едно да влезеш в един нов свят. Тия, които се гмуркат, влизат в уния коралови рифове, там, дето има много шарени рибки, и виждат един друг свят. Не е ли друг свят? Съвсем друг свят. Там докосваш нещо в кръщението, когато влизаш в досег с Бога, докосваш нещо недосегаемо, бих казал, нещо непонятно. Защото Бог не може да го разбереш напълно.
Но ти го докосваш и си казваш, велик си. И в Стария Завет е имало скиния, помните, и след това храма на Соломон. Имало е 3 части. Първата част е бил двора на скинията или на Дома Господен, а втората част е била светилището. В първата част са влизали всички мъже от Израел. Във втората част са влизали само свещениците. Но имало една трета част. Тя била най-малката и най-тъмната. Света е светих, пресвятото място. И там е бил положен Божия кивот, ковчега на Божия завет. И там между херовимите обитава самия Бог. И никой нямал право да влиза там, освен един път в годината, един единствен човек имал право и това е бил първосвещеник. Представете си каква привилегия имал този първосвещеник. Той е влизал в място, където никой друг не е влизал. Ами кръщението със Святия Дух е някак си влизане в света е светих, докосване до Бога. И аз за това смятам, че това би трябвало да промени човека. Ти почваш да виждаш света по друг начин. Не както преди, а както Бог вече го вижда. Виждаш го през Божите очи. И затова определено твоя живот се променя. И аз ще ви прочета една случка за човек, който е кръстен и пълен със Святия Дух, за да видите какво означава да си кръстен и пълен със Святия Дух. Защото кръщението е моментално преживяване. Изпълваш се със Святия Дух, говориш езици, някои настръхват, други плачат, други спадат по очите си, нали? Това е нещо страхотно. Но това преминава. Ти не можеш да стоиш постоянно в това състояние. Затова ще видите как продължава след това живота на един човек, който се е изпълнил със Святия Дух, който е кръстен със Святия Дух. Чета една случка от Деяния на апостолите, 14 глава, ще започна от 8 стих надолу. А в Листра седеше някой си човек, немощен в краката си, недъгъв от рождението си, който никога не беше ходил. Той слушаше Павел, като говореше. А Павел, като се взря в него и видя, че има вяра да бъде изцелен, каза със силен глас: стани на краката си. И той скочи и ходеше. Алелуя. Първото мисионерско пътешествие Павел и Варнава са заедно, град Листра, Централна Анатолия, Турция, днешна малоазийска Турция. И там проповядва Словото Божие. Павел говореше. Той е говорил. За какво е говорил? Благовестието. Исус Христос дойде, умря за греховете ни, възкръсна за оправданието ни. Това е говорил. И докато се е говорил, Святия Дух го води да гледа хората. И той вижда човек, който е болен, който е недъгав в краката си. И по волята на Святия Дух, вижте това, не приемайте, че Павел го е решил това нещо. Това е волята и движението на Святия Дух. Иначе Павел, където и да ходеше, всички куци щеха да скачат и да си тръгват, да ходят. Но това се случва по водителството на Духа, не е по желание човешко. И така Павел благовества и по водителството на Духа вижда един човек, който приема Словото и вярва в това, което слуша. И той със силата на кого? На Святия Дух извиква: стани на краката си. Това е абсолютно проявление на дарбата на изцеление. И тая дарба проработва. Човека скочи и почна да ходи. И вие сега смятате, че човек е кръстен със Святия Дух, пълен със Святия Дух, има изцелителна дарба, има доказателство за това нещо, хората слушат за Исус Христос. Тук вече се съмнявате, че всичко отива на добре. Нещата отиват супер. Ще стане църквата тук в тази област. Добре, хайде да продължим. А народът, като видя какво извърши Павел, извика със силен глас на ликаонски, на своят език:
боговете са слезли при нас в човешки образ и наричаха Варнава Зевс, а Павел Хермес, понеже той беше главният говорител. А жрецът на Зевс, чийто храм беше пред града, доведе юнци и донесе венци при портите и заедно с множествата се канеше да принесе жертва. Може ли една проповед пълна със Святия Дух от човек, който е пълен със Святия Дух, да предизвика такава реакция, такъв отклик? Павел е проповядвал със Святия Дух, Павел е говорил със сила и проявил силата на Господа, обаче народа, вместо да хвали Господа Исус, почнали да хвалят кого? Своя бог, Зевс, и неговия пратеник Хермес. И веднага обадили на местния жрец. Идва и веднага, че Зевс и Хермес са дошли между нас. Представяте ли си? Човек пълен със Святия Дух говори, а отсреща абсолютна пустиня. Никой не чува, никой не разбира. Защо? Ами, защото Павел говореше, а народа видя. Значи той гледа, ама слушал ли? Аз знам това усещане, го има много пъти. Народа гледа, а не слуша. Добре. Може да си пълен със Святия Дух и народа пак само да гледа, да не слуша. Това е положението. Ние го виждаме на практика не от живота на малкия човек Петър Пеков. Става въпрос за великия апостол Павел, комуто дължим половината от Новия Завет. Нали? Така, тази реакция със сигурност се очудила апостола и Варнава. И какво следва? Като чуха това, апостолите Варнава и Павел раздраха дрехите си, скочиха сред народа, като извикаха: мъже, защо правите това? И ние сме хора със същото естество като вас. И ви благовестяваме да се обърнете от тези суети към живия Бог, който е направил небето, земята, морето и всичко, което е в тях. Който през миналите поколения е оставил всички народи да ходят по своите пътища, макар и да не е преставал да свидетелства за себе си, като е правил добрини и ни е давал от небето дъждове и плодоносни времена и е пълнил сърцата ни с храна и радост. И като говориха това, те едва възпряха множествата да не им принасят жертва. Появил се сериозен проблем. Станали са толкова прославени, че са казали: не искаме толкова много слава. Днес като че ли се надпреварваме, кой ще остане по-прославен. Всеки иска повече слава. А тия хора са казали: не искаме повече слава. Знаете ли защо? Кого са започнали да хвалят тези езичници? Павел и Варнава. А Святия Дух, който те кръщава, за кого те кара да свидетелстваш? За Христос. Има ли разлика? Има ли разлика да свидетелствам за себе си и своята слава да търся и да свидетелствам за Христос и Неговата слава да търся? Има. И тая разлика има и в църквите. За съжаление, има много хора, които се изкушават, особено по-популярните, да започнат да разгъват славата си и да разширяват. А ние сме извикани не да разширяваме нашата слава и да слушат хората за нас, а трябва славата на Христос и за Него да слушат. До тук нещата придобиват така малко неочакван обрат. А още по-неочакван обрат следва сега. Чуйте. Между това дойдоха юдеи от Антиохия и Икония, съседни градове,
които убедиха народа и те биха Павел с камъни и го извлякоха вън от града, като мислеха, че е умрял. Прилича ли ви на една история? Първо осанна, после раз него. Затова Павел казва, аз имам белезите на Исус. Аз искам да имам съучастие в Неговото страдание. Той не говори тези думи на празно. Той ги е изживял тези неща. Сега, ако вие сте там вярващи хора, какво бихте си помислили? Защото вижте какво следва. И учениците му, казва, се събраха, но когато учениците се събраха около него, той стана и влезе в града. Учениците се събрали около него. Представете си как са го били и какво е представлявал Павел външно. И представете си как са го взели и са го изхвърлили като буклук извън града. Представете си го. И сега вие сте християни, изповядате Христос и идвате и гледате този прибит, мъртъв апостол. Някой смята, че той наистина е умрял там и точно тогава Господ го е завел до третото небе, нали, както пише в второто послание към Коринтияните, в 12 глава. Но това са догадки. И те го гледат и какво могат да кажат? Вие какво бихте казали? Не трябваше да става така. Къде е бил Бог в цялата тази история? Питали ли сте къде е Бог в трудните мигове на вашия живот? Ами сигурно тези ученици стояха около него и си задаваха въпроса, кому са нужни тези рани? Защо Бог не го избави? Всъщност това е човек, който е пълен с дарби. Той е нужен на църквата. Защо трябва да страда? По-скоро трябва да го пазиме. Трябва да му осигуриме най-хубавите дрехи. Трябва да му осигуриме най-хубавите хотели. Трябва да му осигуриме най-хубавите автомобили с личен шофьор. Ние трябва да го пазиме. Той човек ще напише половината от Новия Завет. Не заслужава да бъде бит, не заслужава да бъде нараняван. Не знам. Сигурно, че хората са си мислили така около него. И в същото време той става. И какво прави? Връща се в града, в който е бил пребит. Защо? Защото трябва да продължи напред. Да продължи в какво? Който е кръстен в Святия Дух, трябва да продължи напред. В какво? Да свидетелства. Разбрахте ли? Той е кръстен в Святия Дух и не вижда друга съдба. Трябва да продължи да свидетелства. Кръстеният човек в Святия Дух вижда съдбата си свързана с свидетелството за Христос. Той не вижда себе си като земен човек, който трябва да работи да си изкарва парите. Трябва да си построи къщата и да храни децата си. Не е грешно това, но това го правят и хората, които въобще не познават Бога. Така ли е? Каква е разликата? Ти виждаш във всичко това, че имаш своята мисия да свидетелстваш за Бога. Това е огромната разлика. И когато Павел се завръща в града, на другия ден казва, отиде с Варна в Дервия, друг областен град, и след това проповядваха благовестието в този град и направиха много ученици. Ето тук е дошъл вече успеха, ако мога така да кажа. Но нито не успеха. Вижте, това е кръстеният в Святия Дух човек. Нито не успеха, нито успеха промениха мисията му. Докато ние, като видиме нещо, че сме неуспешни, църквата не върви, дай да я затваряме. Много пастори видяха, няма пари, тръгваме за чужбина. Не върви. Добре, като си кръстен със Святия Дух, това има ли значение? И върнаха се отново в Листра, Икония и Антиохия.
Значи пак са се върнали в тия места, където ги мразеха най-много. Помните ли, че юдеите от Икония и Антиохия дойдоха и насъскаха гражданите на Листра да пребият Павел? Това бяха враговете на апостола, усилото. И тия хора не се страхуваха. И като се върнаха, какво са правили? Вижте какво са правили. Утвърждаваха душите на учениците и ги увещаваха да постоянстват във вярата и ги учиха, че през много страдания трябва да влезем в Божието царство. Може ли човек да е кръстен Святия Дух и да има такава проповед? Наскоро си говорихме пак с сестра Евелина. Поздрави имате и от нея. Вчера ли се видях? Онзи ден. Дъщерята на брат Данчо е сестра Цеца от Грамада. Брат Данчо почина, сестра Цеца още е жива, но е на смъртно легло с Алцхаймер. Нека ще се молим и за тях. Но видях се с Евелина и това си говорихме с нея, че в църквата не се проповядва за страданието. Проповядва се за успеха, не за страданието. Но кръстения в Святия Дух човек е кръстен в Святия Дух и в огън. Така казва Йоан Кръстител. Какво значи да си кръстен в Святия Дух и в огън? Потопен в Святия Дух и потопен в огън. Сега огъня може да е огъня на Святия Дух, който не изгаря, не нанася рани. Но тук в тази история видяхте ли да има рани? Има ли рани? Има. Има тежки рани. И тези хора с раните свидетелстваха на хората без рани да постоянстват във вярата. Разбрахте ли какво да сте кръстен в Святия Дух? Това е кръщение в Святия Дух. Кръщението в Святия Дух е нещо, което не е просто да имаш дарба, да говориш език. Това е симптом. Това е външен белег. Чудесно е. Но кръщението със Святия Дух е даване на сила за свидетелство. А свидетелството трябва да е във всяка ситуация, във всяко място. Затова кръстеният човек, може да кажем, в Святия Дух човек, може да кажем, че не е съвършен човек. Павел казва, брати, аз не считам себе си, че съм достигнал съвършенство. Нали? Той не е съвършен. Кръстеният Святия Дух човек не е съвършен. Но знае кой е. Той е непоколебим и непобедим. А за да има църква, апостолите трябваше да бъдат точно такива. Непоколебими и непобедими. Затова основата на църквата е върху основата на пророците и апостолите. Представете си, че в основата има кал. Какво ще се случи с сградата нагоре? Ще падне. Няма как хора от кал просто да бъдат в основата на църквата. Да, те са хора. В Адам са пръстни хора, но в това пръстно тяло има съкровище. И разбирате ли, че тези хора станаха толкова непоколебими, толкова непобедими, че Господ каза, вие ще бъдете в основата на моята църква. И аз ще бъда сам крайъгълния камък, който ще се свържи всичко. Всеки кръстен в Святия Дух човек трябва да е точно такъв. И затова аз виждам, че в 50-ните ни църкви ние проповядваме правилното слово, но не винаги правилно го прилагаме. Защо? Защото наричаме много често кръщението със Святия Дух някаква тривиална опитност, която идва в живота на вярващия, без да осъзнаваме, че всъщност това идва да промени тотално природата на живота ти.
кръстения Святия Дух човек вижда онова, което другите не виждат. Затова Павел се върна в тези места с Варнава и увещаваха хората да постоянстват във вярата. Утвърждаваха душите. Ако вие бяхте там, нямаше ли да се утвърди душата ви, да видите този апостол още с раните по него? Да ви казва: стойте твърди във вярата. Какво щеше да почувствате? Щехте да разберете, че този човек не лъже. Не лъже. Това, дето го говори от устата му, извира от сърцето му. Докато това убеждение не всички днес успяват да го така дадат на своите слушатели. Така ли? Днес всички така са толкова убедителни. Затова Боже, направи ни убедителни хора. Направи ни убедителни чрез това да ни потопиш Святия Дух и това да промени природата ни, да промени разбирането ни за света, защото ние не можем да бъдем същите, след като сме били потопени в Теб. И изпълвай ни, Господи, и занапред. Защото е писано: изпълвайте се със Святия Дух. Кръщението със Святия Дух е кръщение, което идва в живота на човека, но не е единственото, което идва. След това следва изпълване със Святия Дух. И нека да се изпълваме със Святия Дух, мили мои. Колко повече се изпълваме със Святия Дух, толкова повече ще се изпълваме с Бога. А колко повече се изпълваме с Бога, толкова повече ще мислим, живеем, ще гледаме, ще разбираме всичко като Него. А всъщност не е ли това целта на християнството? Бог да ни благослови. Амин.